Не знам, не познавам жената, така че не мога да кажа как. О, Гоше. Това си... Ами... Съжалявам, но не съм аз съм жена за друг. На кой не точно? Не знам. ОМГ. Какво стана, бе? ОМГ. О май гад. ОМФГ. Не става? Какво става? Не става? Какво? Не става, не става. Гошето пише О. Ху, бай тогава. Добре, чао. Чао, кот. Шоти, похоти. Да, бе, да. Нищо не прави тук по-добре. Как сте? Добре сме.